Хайде сега да ги сравним тази и тази. Боже, има разлика. Чувството да съм сутрин рано сред природата е едно от любимите ми. Тихо, спокойно, красиво. Да, можех да лежа в къщи и да сменям програмите, но предпочитам да се разходя за 2-3 часа, да разходя и Макс, а ако имам и късмет, ще намерим и някой гъба. Да започваме. Тая нощ валя дъжд и всичко е мокро. Надявам се да не закъсаме. Проблема е тук, че има големи коловози и ако джипката са плъзни в някой от тях, приключваме. Да покажа само колко е дълбок коловоза. До коляното ми. Ако джипката падне тук, приключението ми свършва. Понякога тръгвам по някакви непознати за мен пътища и стигам до невъзможни за преминаване места. Вече грайфера на гумата не се личи, което не е много окей, защото джипа почва да се хлъзга. Нямам раници, нямам турби, защото ако намерим 10 гъбки, ще бъде супер. Имаме тая чантичка, как им се вика, бананки и малко наградки вътре. Ако я напълним, ще е страхотно. Другото нещо, което вземам, е тази човка, с която ще помагам на кучето да вади гъбата, която е по-надълбоко в почвата. Задължително нож с мене. Той е малък нож, ще взема. Това е. И това е някакъв фъстък свински трюфел. Тази част на гората е прекалено обрасла. Трудно проходимо е. Нито мога да мина с камерата, пак трудно ще ми е като цяло въобще и да мина. Затова ще сменим мястото. Да не забравя да кажа, коя е пажна. Днеска сме 27 септември 2025 година и търсим вече есенен черен трюфел. Есенният черен трюфел се смята за един от най-ценните, т.е. той е в класацията на второ място след така известният магнатум белия трюфел. Есенният трюфел също се намира като белия трюфел много трудно. Не чак толкова колкото белия, но есенният черен трюфел е единичен. Той е разпространен много по-нарядко в горите, отколкото летният черен трюфел. Летният черен трюфел е на петна. Може от 1 квадратен метър да извадите примерно 1 кг, докато при есенният не е така. При есенният тук-там излиза някоя гъбка. Затова и цената е по-висока. Също така той е по-ароматен. Както казах, доста ценна гъба. Хубава цена, добър вкус, хубав мирис. Така, сменяме позицията. Доста пообиколих навътре в Балкана, но за съжаление няма. Затова се върнах там, където долу-горе знам, че има. Сега за любопитковците, които ме питат какво нося, когато съм в гората. Я да видим, дай моето. Браво, еха! Добре, намери първата ни гъбка черна за днес. Браво на момчето. Така, сега за любопитковците, които ме питат какво нося, когато съм в гората. Когато не се отдалечавам от джипката, така подредената джипка, общо взето си нося ножа и наградите на кучето, естествено и къде да събирам гъбите. Но когато
Знам, че ще се отдалеча от джипа и че ще навляза надълбоко в горите. Нося с мене раницата, в която има задължително аптечка. Останалата част от черната гъба, която ми донесе. Така, като имам аптечка, браво на момчето. Имам аптечка, отивай пак да върстиш. Имам аптечка в раницата. Имам въже, имам магнезиева запалка. Ножка. Вземаме, когато се отдалечавам от джипа. Имам аптечка в раницата, имам и втора аптечка в джипа. И двете ми аптечки са допълнително апгрейдвани, т.е. с допълнителни принадлежности за първа помощ. Така, другото важно нещо, което нося с мен, когато съм навътре в горите, особено в непознатите, задължително е спрей против мечки. Защото този спрей може да спаси живота ви, както и моя. Знаете ли, че мечката бяга с скорост от 55 км в час, а виждали ли сте на видеа как се качва на дърво за секунди? Затова, ако във вашия регион има мечки, вземете си спрей против мечки. Не казвам точно този, не му правя реклама, просто браво на момчето! Просто аз преди години си взех този. Хубаво е да имате спрей против мечки. Така, освен че съм сложил в аптечките си допълнителни принадлежности за първа сигурност, имам други много два важни предмета. Пенсета, с която да извадя тръните, които са се забили в мен, и друга пенсета за вадене на кърлежи. Но не от тези пластмасовите пенсети от 5 лева обикновените. Взел съм си една метална пенсета от 20 лева, която работи отлично. Нищо, че вече сме септември, даже края на септември, все още има кърлежи. Там, където има животни, има и кърлежи. Добре, започнахме да вадиме някой друга гъбка. Айде сега да се поразходя по-надолу и да видим какво ще се случи. Ще намерим ли, няма ли да намерим. Ще ви споделя каква е равносметката ми от финансова гледна точка за тази година. Понеже тази година срещнах около 4-5 човека, които така едни са ме гледали в YouTube, други са случайно сме се заговаряли и поради различни причини хората знаят, че аз търся трюфели и ми споделят, че ще си вземат по 4-5 кучета и ще ли да правят много килограми и много пари. Окей, добре, успех. Трюфели се вадят в по-големи количества, но само в определени региони. Няма значение особено голямо какъв вид е дървото, бук, дъб, бреза, бор, липа. Това не е от толкова голямо значение. От опита ми до тук важна е почвата. Почвата е фактор номер 1. Надморската височина също е важна, но почвата е много по-важна. Също така в региони трюфела се обира веднъж, максимум 2 пъти годишно от една гора, а в други региони трюфелът се обира всяка седмица, докато е сезона. Сега, равносметката. Тази година сме намерили трюфели
на стойност 2300 лева. А горивото ми е на стойност 2500 лева до сега. Така. От тук нататък имаме и разрешителни, които са грубо 200 лева на месец. Фактически, аз ако разчитам на трюфелите, до сега съм умрял от глад. Региона ми е такъв, в който съм. Пак казвам, има региони, в които трюфелите са повече и могат да се изкарват повече пари, но пак не мислете, че е нещо вау. Браво на мишките. Има малък брой хора, които в България се издържат само от трюфели. Но имайте в предвид, че те не работят друго. Тези хора, които се издържат само от трюфели, това е професията. Те имат по 10, 20, 30 кучета и целогодишно вадят различните видове трюфели. Ако вие си мислите, че с 2, 3 или 5 кучета ще убиете рибата и големите пачки, казвам ви го честно, лъжите се. Също така има някакви статии, че в няма да споменавам региони, търсачите вадили по 20 000 лева месечно, не знам с какво, не знам защо. Това са пълни глупости. 20 000 лева можеш да извадиш месечно, можеш и 50 000 лева да извадиш месечно, ако знаеш къде има бял трюфел и вадиш с килограми. Така, ясна ви стана равносметката. Аз съм вътрешно, но това ми е хоби, правя си кефа. Аз съм на загуба, не съм печалба, дори не слагам и наградите, които купувам за кучето. Така бе, мишката, бе! Дори не са включени наградите, които купувам за кучето. Нито ваксините, нито хапчетата, защото всеки месец по 2 хапчета. Спектрата стана и тя, майка си и баща си. А един не ми само те отива да търсиш. Та, не искам да ви отчаивам хора, всеки да пробва, но тази година имаше 2 човека, които са си купили кучета и след 2 месеца ги продават. Предлагаха ми ги. Хубави кучета, добре научени, на хубави пари, но на мен това ми е хоби. Аз не се занимавам професионално с търсене на трюфели, така че нямам възможност къде да гледам и повече кучета. Та, много разтегнах лукума. Накратко, аз тази година не съм печалба нито 1 стотинка. Аз съм загуба. Дори съм купил джипката специално, за да си разхождам кучето и да си правя кефа. Все пак това ми е хоби. Така че не дейте толкова много да се надъхвате, че ще направите голямата пачка с гъбите. Както виждате, тук в този регион, където съм в момента, долу-горе поизлиза някой гъбка. Имам 2 гъби и половина, 3. Сега ще сляза малко по-надолу да видим какво се случва. Къде се търси есенната гъба? Ще ви кажа. Айя! Браво, тигър! Браво, момчето! Есенната гъба се търси на различни места, откъдето се търси лятната. Кои са тези места? Нека всеки сам да разбере. Добре, професионалистите знаят, но ще кажа за тези, които са те първо по-надъхани. Не, няма да ви кажа, защото че има хора, които се сърдят. Всеки да си прави проучване. Оп, идва. Тук, мишката, хайде. Гледай, голям черен трюфел. Уха! Браво, момчето. Айде, мишката.
Дали ще съм с едно или с 10 кучета, като няма, няма. Но колкото повече кучета имате, наистина е по-добре, защото много бързо се случват нещата, бързо се обира гъбата, ако я има. Айде бе, давай, ти там да търсиш къде е. А така. Браво, момчето, ти я пак търсиш. Малка черна гъбка. В този епизод говоря така малко за пари, но искам на хората, които те първа смятат да се занимават с това нещо, да им стане ясно. Да не е само да се вземат и кучета и да ги мъчите, да ги държите гладни и да не ги обезпаразитявате и така. Грижите за едно куче средно на година храна и медикаменти са 1300 лева. Грубо говоря. Зависи с какво ще го храните. 5 кучета по 1300 лева, 10 кучета по 1300 лева. Ще ви кажа сега пак нещо друго. Много смешно. А YouTube колко много пари ми е платил до сега. Мали! Чудя се какво да ги прави. Чудя се какво да ги прави. Просто такива смешни стотинки, но моите абонати са малко, нали? Може би хората с 200, 300, 500 хиляди абоната припечелват, нали, някой лев, но при мен просто работата е трагична. От това също ми е хоби. Всяко едно хоби струва пари. Това е. Но ако намерим белия трюфел, може за един ден всичко да си избие така, което съм вложил като разходи. Но и да ни намеря, ще видим, ще търся. Почнал е. Тук там варят вече хората, но пак това са в определени региони. Не е навсякъде. Отивам надолу. Той не може дори да я налапа, толкова е малка. Ето. Свински. Да казвам свински трюфел. Не знам дали обясних, само да обясня. Това е така нареченият свински трюфел, който няма никаква стойност. Нито кулинарна, нито финансова. Но той е целогодишен и е пълно навсякъде с такива гъби. Всяка една гора има. Това е просто плевела на трюфела. Така да се изразя. Тук даже са два. Може да са съчевтосвали до сега. Много са готини. Дали стават за ядени? Абе, ако съм умрял от глад, тъй ще си ги изям с апетит, че... Но по принцип, нали, дори не ги докосвам. Тия са защитен вид. Но забравих как се казват. Няма той от качието. Няма гъба и човека. Кучето просто не може да си намери място. Кеф му е, хладно му и не се спира. Гъба давай, бе, Мишко. Откача. Напред-назад, напред-назад. А казват, че гототата не са енергични. То батко няма спиране, ти казвам. Страшна работа. Отново свински. Ево ти, още един. Аз да бях дошъл на лов за гущери, до сега видях сигурно 10 гущера, 15. И то без да ги търся. Толкова са много. Мале, той е много голям. Той е вече най-големия, който видях днеска. Много са. Той е дебел. Като че ли сега е ял и нещо. Айде го оставим, хода. Оп.
Мале! Кажи ми, че е гъбато и нещо, което виждам. Я! Оле, мале, дай бе! Той се изплаши. Дай такава мишката! Ой, мишка! Уау! Ес, бе! Това е най-голямата ми есенна гъба, която съм вадил. Браво на момчето, бе! Их, мишката, бе! Аз толкова много се развълнувах и викам, че той чак се оплаши. Браво на момчето, бе! Браво, браво, да! Леле, супер е! Вау! Мале, той тук трюфел напълни чантичката. Браво на мишката, бе! Браво на мишката, бе! Ай! Такава есенна топалка не бях вадил. Това не е първо качество. Това е екстра качество. Браво, браво, момчето. От тук се извади голямата и тук долу. Аз тъй се развълнувах, че чак го стреснах. Принципно лаготото, забелязал съм, обича да му се говори тихичко, спокойно. Викането и кряскането само ги стряска. Особено моя къвто е базлив. Да, поразходихме се, поокаляхме се, но поне, така как се казва, си направихме кефа с тази голямата гъба. Есенният трюфел се намира трудно. Той е много по-нарядко. По-ценен е от летния. Има добра цена на гъбата, но когато трюфела е скъп, го няма. Когато има трюфел, цена също няма. Схващате ли? Има гъба, няма цена. Няма гъба, има цена. Тук е ключа за палатката, дами и господа. Продължаваме лека по лека към джипката. Прибираме се вече. Няма смисъл да обикаляме излишно. Браво! За какъв дребосък дори не се вижда сигурно. Става път. Дайте се. Добре, има копани. Браво, момчето. Ека! Браво! Добре! Браво на момчето! Браво на мишката! И така, днешната ми разходка приключва. Нека ви покажа резултатите. Добре, че и голямата гъба. Този свинския вече го хвърлям. Падна една, сега ще взема. Това са резултатите, дами и господа. 2 шепи. Още един свински има тук. И не го хвърлям. 2 шепи гъби. И то, ако не беше тази голямата, щеше да е една шепа гъба. Днес може и да успея да си избия горивото. Съмнявам се, но поне се разходих. Това е. Довиждане, бъдете здрави!